Тръгна ли? Тръгва. Добре. Hello, how are you guys? You okay? Yeah, man. You right, man? Значи, настройваш се тук колко ти трябва там, не знаеш? Удраш му центъра и това е горе-долу. Чакай да вземем тук инструментите. Удраш му центъра и край. Готово е. Готово е. И пак, аз тук нали казах, че използвам газ, Четка. четка и маркираш навсякъде така хубаво. Така. После какво правиш е тук? Чакай, така ще направим. Хащаш го това, въртиш го И рейди. кръгът ти е готов. Сега слага О, ти са. клип ли му правиш? Значи виж, аз не пуша. В Да, момента е загасена. Е така се държа само в устата и 2 часа в нея и се работя. Стой тук да такова. Да. Сега, в принцип помага мъглите тук да го направи горе-долу кръг. По-лесно се работи. Така. Това отива на букука. Тук още един път така. Това отива на букука. И тук ще направим така. И тук му взимаме така. И сега какво правим? Връщаме го отзад и пукваме лекичко. Оп, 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 оп. Оп, оп. Къде отиде? Къде вече пукна хубаво? Вижда ли се тук? Покажа така. Как е напукал. Виж как. Трябва да свети цялото. Така като цветне цялото и после какво правим? Има няколко варианта. Единият вариант сега ще се направи малко на майстор. Ще го извадиш ли цяло? Направя. Айде да те видя. Айде. И Браво! това правиш и е готово. Обаче Само това е sometimes. Това е само за майстор, не всеки го може това. Другия вариант, още много стъкло ще вземем. Само че този път по-малко ще много скъпи стъклата. Сега по-малко кръгче. Едно малко колелце. Така. Сега... Сега. Така. Майстор. Значи, първо трябва да се залепи пергела. Да. Започваме отново. Първо пергела се залепа. С познатото движение. Така. Много е важно да се намаже така отдолу. Така, това е, че тук няма да ни трябва чая да го махнем. Така, и пак. Въртиш, тук се изложихме. И стигаш тук докъде си почнал. Пук. Като тъкни, Трябва да се айде, чуи. готово. Да, така. И пак по същия начин. Тук така. Некъде виж пак побеля от всякъде. Вижда ли се, че е побелял? Знаеш хубаво се вижда. А? Да. Това е, защото имам хубава камера за това. Не, защото аз снимам хубаво. Боже и те да е. Значи... Пак не стана на твоята наска, разбрали? Не, на моята никога не става. Значи от тук правиш Да те видя така. сега, ти не можеш да го изкараш, а? Не, мога, но на другия начин показваме. В този начин не се греши по този начин. Не можеш да такова. Не можеш да го чупиш. И така вече, и те се излизат сами. И... Понякога не обичат. Айде. И... Нека имаме още един кръг. Ясоре? Малък кръг. Why not? That's what is glass we have. Да го спирам ли?